на. Започнете, като влезете във вашата лична галерия с продукти. От галерията изберете артикулите, които искате да представите. В този случай риза и панталон. Избраните артикули вече са заредени. Ако е необходимо, можете да коригирате тяхната позиция и размер. Сега посочете размера на дрехите и опишете желания тип фигура за модела. Продължете, като изберете характеристиките на модела, като пол, възраст и цвят на кожата. Изберете сцена или обстановка. Тук ще се спрем на есенен парк с естествена поза. А сега натиснете бутона, за да генерирате изображението. Харесва ми тази музика. И ето го, крайният резултат. Професионална снимка на вашия модел, стилизиран с дрехите от вашия магазин. Можете да изтеглите изображението с високо качество и да оцените резултата. Всяко генерирано изображение се запазва автоматично във вашата лична галерия за бъдеща употреба. След това, нека създадем публикация за социалните мрежи. Добавете името на магазина си и изберете желаната платформа. Само с един клик генерирайте завладяващ текст за публикацията, включително и подходящи хаштагове. Накрая, споделете директно в избраната от вас социална мрежа. Толкова е лесно и бързо. Открийте силата на AIF Стилист, инструмент несравним в България.